Понеделник от 22 часа. Вика план да спечелят много пари, а начинът да го постигнат беше с наркотици. Мафията не можеш да продаваш наркотици. Това противоречи на принципите ни. Той имаше свои правила и начин на действие. Бизнесът му нарушаваше правилата, но той се справяше отлично. Сме излъчвали до сега материали. Разкриваме ролята на американската мафия в търговията с наркотици. Нарковойни, мафията. Във вторник от 23 часа по National Geographic. Аляска. Следващото поколение. Нови епизоди в четвъртък от 22 часа по National Geographic. Предаването не се препоръчва за лица от 12 години. Юни 2009. Самолетна катастрофа разтърсва въздухоплаването. Това е една от най-големите тогавашни загадки. Вечерта на 31 май 2009. Полет 447 на Air France излита от Рио де Жанейро за Париж. Извънредни новини. Самолет на Air France с 228